Чакай, днес за първи път ще правим един влогър и сега ще играем една игра, където казваме с кой ще се чукаме, кой ще убием и с кой ще оженим. Сега започваме, това е моят приятел Денис и той ще играе. Добре, първи си ти. Избери 3, не 2. Добре? Чакай, ето. Теодора. После Сантра. И Меси. Добре. Избирам да убия Меси, да се чукам с Теодора и да се оженя с Сантра. Добре. Сега тя ги оставяме тук. После няма тя. Сега съм аз. Добре, на мен ми се пада. Първото Анелия. После Илиана. И най-накрая Криско. Добре, ще убия Криско. Ще се чукам с Илиана и ще се омъжа за Анелия. Ти си. Павел Колев. Неймар. И Делара. Ще се оженя за Делара. Ще чукам Павел Колев. И ще убия Неймар. И Самир. Добре. Първото е Озан. После Ема и Стефи. Добре, ще убия Озан. Ще чукам Ема и ще се оженя за Стефи. Лейла. Тони Стораро. И Галин. Ще убия Тони Стораро. Да. Ще се чукам с Лейла и ще се оженя за Галин. Ти ще Самир. Сега. Първият е Сандър. После Вики. И Зури. Добре, ще убия Фики. Ще чукам с Зури и ще се оженя за Александър. Азис. Люк. Джансу. Ще убия Азис. Ще чукам Джансу и ще се оженя за Люк. Джордан. Дейвид Бегъм. Дейвид Бекъм съм. Добре. Христо Стоичков. Добре. Ще се омъжа за Джордан. Ще убия Дейвид Бекъм. И ще се чукам с Христо Стоичков.
Кристиано Роналдо, Ангел, Джеси. Ще убия Кристиано Роналдо, ще се оженя за Ангел и ще чукам Джеси. Сега. Първото е Стефани Макмеан, Преслава и Галина. Ще убия Стефани Макмеан, ще взема за Преслава и ще чукам Галина. Райна, Елиф и Татяна. Ще убия Татяна, ще чукам Елиф и ще се оженя за Райна. Алисия, Рави, Бойко Борисов. Ще убия Бойко Борисов, ще чукам Алисия и ще се взема за Рави. Емануела, Хазал и Павел. Ще убия Павел, ще зачукам с Хазал и ще убия и ще се оженя за Емануела. Първото е Гери Никол. После Денис Соларес и Линда. Ще убия Денис Соларес, ще се чукам с Гери Никол и ще се оженя за Линда. Оксана, Кобрат Пулев, Виктория. Ще убия Кобрат Пулев, ще се чукам с Виктория и ще се оженя за Оксана. Луна, Сала, Венци Венц. Ще убия Венци Венц, ще чукам с Луна и ще се омъжа за Сала. Желю Желев, Ще ставаш президент. Гарет Бел, Мария Илиева. Ще се чукам с Мария Илиева, ще се оженя за Желю Желев и ще убия Гарет Бел. Ами това беше всичко, пичаки. Чао!